Добра среща! Привет! Избор, че започна! За по-малките ученици вече започна и лятната ваканция. За други това предстои само след броени дни. Пред нас са цели 3 месеца свободно време. А свободното време за нас, децата, означава много време за игри. Много време за много игри. Ето защо днес сме много радостни. Много вдъхновени. И много окрилени. Чак ни идва да полетим. През юни започва лятната ваканция. Но значението на юни не се изчерпва само с това. Сега ще ви разкажа много интересни неща за месеца. Юни е кръстен на древноримската богиня Юнона. Тя била съпруга на Юпитер. Старото славянско име на месеца е още по-любопитно. Славяните е наричали месеца Изок. А какво е Изок? Изок е насекомото, което днес земеделците наричат жетвар. То се появява масово през този месец юни и напада посевите. С пожелание за добра реколта излъчваме следващото изпълнение по полето. През юни в нашите географски ширини настъпва лятото. Това е нашият любим сезон. Жалко, че няма традиция да си честитим настъпването на лятото. Когато дойде пролетта, всички си честитим с израза честита първа пролет. При настъпването на летния сезон това не е прието. Жалко. Но ние сега ще го приемем. Да гласуваме. Готово. Прието.
Ето сега вече можем да ви кажем честито лято! Загадка. Тя се състои само от един въпрос. Не е трудно, но трябва да проявите съобразителност. Един щъркел на два крака тежи 10 кг. Колко тежи на един крак? Видяхте, чухте въпроса. Ако се досещате за отговора, знаете какво трябва да направите. Бързо не пишете или не се обадете. Отговорите си изпращайте на адрес. Град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Може да дадете отговори и по телефона 062 62 34 64. А имейлът ни изворчето@abv.bg. Срокът е до края на месец юни. През третата седмица на юни се празнува Енюв ден. Това е празникът на слънцето и билките. Вярва се, че набраните на 24 юни билки са най-лековити. Друго вярване твърди, че на Енюв ден слънцето играе. И който го види по изгрев, ще бъде здрав през цялата година. На Енюв ден се изпълнява обичай ладуване. В него участват само моми. Вижте!
Thank you.
още малко информация за Еньов ден. На Еньов ден жътвата е забранена. Защото денят се смята за хаталия. А какво означава тази дума, Стефи и Бени ще кажат. Хаталия означава лош ден. Вярва се, че свети Еню ще порази с гръм нивата на онзи, който не го е уважил на празника му, а е отишъл да работи. Бърр, че страшно! Спокойно, след празника по нивите излизат четвари. На Енюв ден имен ден имат Еню, Йоана, Йоан, Яни, Яна. Слънчев празник, приятели! Пожелаем страхотна лятна ваканция. Радвайте се на ваканцията. Но не забравяйте да ни гледате всяка седмица. И през лятото извърши ще бъде на екран, както до сега. Чао, чао! Thank you.
Жатвари! Гледах ви от баира как хубаво играете. Краката ми не държат, ама сърцето ми се разигра. Ама айо, вижте какъв облак се е задал. Какъв дъжд иди. Съберете зърното, ако не вали, и аз ще поиграя с вас.